Добро утро, уважаеми зрители! Добре дошли на територията на Отблизо. Предаването, в което добрата новина е винаги първа. Затова и винаги започваме с такава от произволно място на земното кълбо и после се пренасеме от дома. Днешната добра новина всъщност е инициатива, която много градове в Съединените щати са подели от тази година. След началото на пандемията се наложи много хора да заменят офисите с работа от вкъщи, което пък от своя страна явно е отворило очите на много американци, че може би няма нужда да плащат по 4000 долара за наем на студио в Нью-Йорк Сити, като могат да си вършат работата от всякъде. Виждайки това, много от по-малките градове страната започнаха акция, целяща да върне хората обратно по родните им места, като буквално им плаща за това. Например, Тълса в щата Оклахома предлага на всеки завърнал се безвъзмездна помощ от 10 000 долара и помощ в общината в намирането на жилище. Условието да вземеш тези 10 000 долара е да останеш да живееш в Тълса поне една година, като от града са убедени, че ако това се случи, човек ще избере да се премести перманентно. А в един от най-красивите, пък било той, най-студени щати в Америка, Аляска, изплащат дивиденти в края на годината на всеки, който е избрал да работи оттам. Финансови стимули да се преместиш предлагат и Нютън, щата Айова, Хамилтън, Охайо, Савана, щата Джорджа и много други. Общо взето, много места в САЩ се възползват от пандемията в борбата с децентрализацията, която въобще не е толкова осезаема, колкото у нас, разбира се, но все пак идеята им работи. Толкова за щатите. Време е да ви запозная с хората за пример, които ще ни гостуват днес. Ето кои са те. Днес предаването ще видите Сдружение Устремени, в което доброволци подновяват българските знамена по планински върхове. Извънредно положение с актрисата Богдана Трифонова, или иначе казано Боги от БГ Радио. Вижте трогателната история на Бойко Роджер Гренске, изоставеното момче, отдало живота си да спасява изоставени кучета. Бай Кирил от село Върбово, който загърбва суетата на града за отшелническия живот на село. Да речем, уважаеми зрители, че след Отблизо решавате да идете на планински преход. Качвате се на Витоша и започва голямото чудене. Тази пътека на къде води? Колко остава до следващата хижа? На къде води това разклонение? Търсите табели? Често няма. Ако има, те са изпочупени или си стъркани надписи. Маркировката също на много места липсва. С тази ситуация се сблъсква всеки, който е решил да опознае планината и въобще не говоря само за Витоша. Затова в Асеновград се ражда едно сдружение, наречено Устремени, което решава да вземе нещата в свои ръце и да поправи всички тези неща, които изброих току-що в техния град. Как правят това, ще разберем от Крум Сираков и Виктор Лесков. Здравейте, господа! Здравейте! Здравейте, Устремени! Разкажете ми сега повече за вашето сдружение и какво правите първо за маркировката. Нашето сдружение от 5 години вече се занимава с маркиране, тъй като като начало ние сме си туристи като хобби, ходим много и установихме, че маркировката, като всяко нещо, което не се поддържа с десетилетия, си е заминала, което е проблем, защото маркировката е нещо, което ни спестява, ако не бедстване, то поне излишно обикаляне. Да. Особено такива новации и любители като нас, които не познават планината и наистина има реална опасност да се изгубят в нея. Маничък се вече си позволя да ви дам, ако сте наистина... Хубаво е, че осъзнавате, че сте новака любител. Това е начин човек да се предпази от неприятности. Не разчитайте само на не, намерете се да я води някой, дето е ходил. Да не разчитаме на GPS-и. По някое време GPS-ите имат навика да се развалят. В крайна сметка, маркировката е нещото, на което не му свършват никога батериите и което може да ни изкара от неприятност. Да. Установихме не, че маркировките никакви ги няма, което не е добре. Да. И започнахме постепенно да ги възстановяваме, като можем да се похвалим, че до момента за 5 години работа имаме по 27 туристически маршрута, които са някои от тях и основни. Т.е. които са част от национален такъв маршрут, много дълъг. Та по 27 маршрута имаме възстановени някъде около 200 км. Може да бъркам с няколко километър, няма да ми се обидят колегите, които са обикаляли с боята, но около 200 км има премаркирани и почистени като пътеки. Това нещо е много важно, защото на старите туристически карти пътеката пише, че я има. А ако човек отиде на терен, може да установи, че я няма. И да влезе в беля. И това нещо с новите маркировки, го смея да кажа, предотвратяваме. Освен маркировки, в едно място, което ни е близко до града, до Асеновград, резерват Червената стена е наоколо, т.е. вече е биосферен парк.
пак такива подобни рестрикции за опазване имат, а там се занимаваме с поддържане на аптечки. В гората на възлови места има сложени аптечки, които напролет проверяваме и зареждаме с... Нали, там не трябва да се очаква, че отвътре ще скочи доктор Рос, нали, от тази аптечка, но има основни медикаменти, превързочни материали. А какво е хубаво да знаят всички, които в момента тръгват към планината, освен, нали, че това, за да бъдат културни планинари, така да го наречем, освен това, нали, да си свалят естествено буклука обратно в града? Ами, за културните... За свалянето на буклука, да, това е безспорно важно. Аз си ходя с това дори в града, просто навик. Тук си събирам фасовете. Аха. Например, това е, изгражда се като навик, просто който обича да му е чисто, иска да му е чисто навсякъде. А пък за важното в планината, моят приятел Виктор може да каже. Викторе, кое е най-важното? Планирането е най-важното в планината, защото ако не планираш както трябва, може да стане много зле. Вкарваш се. Планирането в планината. А ти си му учител, той затова така бързо ти отговори. Аз съм му по-голям приятел, който просто е почнал да се учи малко по-рано от него. Чисто такъв календарен, случайен факт. Ако беше почнал, той ще той мен да учи. Той теб да учи. На това се учим, че един поход почва вкъщи с туристическия справочник, да знаем къде отиваме, какво има там, какво няма. Много нещо може да се планира още вкъщи. Да. Тоест, хубаво винаги да си направил проучването вкъщи, а не просто насляпо да тръгнеш по една пътека, не знаеки на къде води тя. Не, хубаво, задължително е. Задължително. Това е много хубаво. Викторе, разкажи ни сега ти за детската секция приключенци. Какво правите там? Ами, главно се учиме да работим в екип. Крум ни запознава с спелево оборудването, как се борави с него. Обяснява ни за планините. И като цяло се забавляваме. Ти си един млад спелеолог, нали така? Да, може да се каже. Може да се каже. Какво най-много те привлича в спелеологията? Ами, не знам честно казано, но всичко ми харесва. Самото влизане в пещерата и разглеждането. Много деца ли сте в приключенци? Ами, по принцип, всяка година Крум прави, нали, детски лагери, оттам който иска се записва. Който иска се записва. Да. Колко деца сте на тези лагери? Колко деца идват всяка година при теб? Децата на лагерите са по 15-ти на смяна, защото това е свързано с възможност да ги наглеждаме. Mm-hmm. Тоест, над определен минимум вече нещата стават опасни. За кръжока, с който се занимавам, за курсовете, които са, нали, много условно казано курсове, там са и даже и по-малко, за да мога все пак да им обърна по повече внимание на всеки. За да съм сигурен, че нещо е останало. Защото всъщност идеята на нашите лагери е, че те не са увеселителни, основно са обучителни. Нали, сега някак си да идем в планината и да се рисуваме по бузите маргаритки, вместо да научим нещо съществено, според мен е загуба на време. Прахосваме така тази планина, а пък не бива. Ние отиваме там за друго. А пък сега учителите ще ме разберат как се работи с клас от 40 души. Знаете, никак. Не става. Групата просто трябва да е малко, за да сме ефективни в това, с което сме се захванали. А малките приключенци включват ли се в вашите преходи, където правите маркировка и всичко? Въвличате ли ги в тези неща? Да си кажат приключенци. Кажи си приключенец малък. Ами да, аз понякога включвал съм се няколко пъти в това с маркирането. Като цяло това е доброволно. Който иска, може да отиде да помогне, да маркира. Да. И ти искаш и ходиш да оправиш маркировката в планините. Казваш, от десетки години често пъти не е пипана тази маркировка в планините, така ли? А тя на кого е отговорност, принципно? Да я поддържи, да се занимава с нея? Маркировката до момента е била поддържана от държавата чрез БТС, но общо взето това нещо наистина е запуснато до степен почти да не работи. Не сме единствените в държавата, много държа да го кажа. Има колеги, на които, както се казва, шапка да им сваля, които вършат нещо подобно, но сложно, защото най-малкото е свързано с време и с пари. Но в крайна сметка работим и продължаваме да работим. Да. Имаме контакти с няколко общини в Централни и Западни Родопи, Черноочене, Лъки, Баните и прочие в Куклен. Да не ги избравям, не е необходимо. Да. За две думи, започваме да осъществяваме връзки с общинските ръководства на общините, през които минават сериозни туристически маршрути. Да работим заедно и да ползваме даже и някакво финансиране, защото все пак тая боя струва пари. Да.
А пък това е полезно за всички. Да, хубаво, че сте взели наистина нещата в свои ръце и че сте проактивни. Обаче искам да поговорим и за една друга инициатива, която е част от вашето сдружение. И това е подмяната на българските знамена. Разкажи ми повече за нея. Значи, за специално тази идея си признавам, че не помня точно кой е измислил от нас. Някой е измислил. Важното е, че, не е важното е, че, важното е, че всички, че всички я прегърнахме и я правим. Сетил се е някой преди време да сложи по един български флаг на красиви, подходящи за тази цел места. Прекрасно, само че го е сложил и го е забравил и ние намираме след годинка, две-три, някакви дрипи там са веят и просто ги подменяме с нови. Има миналата година на 9 върха поставихме нови флагове, за тази година сме приготвили 10, като съм сигурен, че ако някой реши някъде да ходи извън този план, така или иначе отива, що да ни занесе един флаг, така че ще поставим. Освен маркировката, правим и това. Да, разбрах, даже, че търсите знамената да са от специална материя, така че да издържат повече години на тези атмосферни условия там. По-добре да не сложим нищо, отколкото да сложим нещо, което скоро ще е пак такава грозна дрипа, която да се вее там и да загрозява ситуацията. Та сега се подбират и всъщност и табелите, които слагаме като маркировка, са специално изработени, да не им влияе слънце, дъжд и така нататък, някакво UV фолио. Това е. Аз от физика не разбирам, те да кажат физиците, но нещата ги подбираме като материал, така че наистина да траят по-дълго време, защото тия крака трябва да ги качат. Нали? По-добре е да не хода всеки ден. Разбирам те абсолютно. Но въпреки всичко това добро, което вие вършите от вашето сдружение, все пак има и вандализъм в планината, което е много жалко. Разкажи ми какво се е случило на Родопско Лале, където вие сте... Вандализъм, за съжаление, има и под формата на изхвърляне на отпадъци, и под формата на чупене на табелите, които поставяме, които са информационни, на които освен, че е написано какво човек може да срещне като растение и животно, има нарисувана и карта да не се загуби някой и така нататък. Не знам, мен ми е съвършено чуждо. Аз не мога да проумееш този удоволствие може да изпиташ от това нещо, но хората не са еднакви. Сега харесва на някои чупи. За увреждането на растения, това е много сериозен проблем. Родопското лале, за което стана дума преди секунди, е защитен вид. Всякакво негово унищожаване, късане и прочее, освен с научна цел, е забранено от закона и се преследва. Само че не можем до всеки стръг да поставим по един полицай или горски, защото няма да стигнат. И понякога ги намираме изкъсани. Възможно най-голямото безумие е, че разхождаме се в планета и намираме в беседката забравено букет. Значи някой го е накъсал и просто го е забравил. То не, че няма да изгние и вкъщи. Да. Но, за съжаление, се случва. Малко ще е тъпо да степенувам по-най растенията, но родопското лале, колкото и да защитено, все пак малко повече го има. Има растения, които в примерно целия резерват червената стена са 10 корена. Тях си ги изучават нашите ботаници. Аз не съм такъв. И те не казват на никого къде са. Аз ако ги питам, ще ми кажат, кроме извинявай, не тия работа. Да. Въпреки, че ми имате доверие. Става дума за един вид орхидея, венерина пантовка се казва. И те са наистина на целия резерват, буквално 10 корена, не повече. И хубаво, че са много на страна. Да. И те не са ги намерили и тях. И те се опитват всячески. За съжаление, вандализъм има. Не мога да го проумея това нещо. Да. Може би както ескимоса не може да проумее какво е това жега, нали? За някой тревичка някаква. Да. Случва се. Много е неприятно и много е вредно, но се случва. Всъщност, ние на това се учим с младите хора, на уважение към природата и на това, че ако нещо... Нали, все пак не е някой да е стоял и да е скучал и да каза, чакай тук да забране няколко растения, забране и да ги защита. То си има причина. И ние това се учим, всъщност. Да. Нещата да ги разглеждаме взаимовръзка. А учите ли ги какво да правят, ако се сблъскат очи в очи с вандализъм в планината? Ами, учим ги... Как да го предотвратят? Може би просто да им обясните, нали така? За предотвратяване, значи, случва ми се да кажа на хора, които обикалят в планината, извинявай, това, което го береш, нали, тази иглика, да става страхотен чай, има си в резерват, нарушаваш закона. По-добре не дей. Обикновено човек казва оле-ле и спира. Случва ми се да се разправим с някакви по-упорити елементи, те обаче са рядкост. Те това, което нали са, никой не може да очаква от нас да вземем по една пушка и да ходим да се разправим с нарушители и така нататък, защото за това си има други хора, които имат и права по закон да го вършат, но да обясним, това върши работа.
Това не е важното. Много често неща се случват наистина от невежество. Аз искам теб да те попитам, ти като човек, който прекарва много голяма част от живота си в планината, ти за това време прекарано там, как мислиш, ставаме ли по-уважителни към не, или това крайно консуматорство на 21 век се пренесе и там? Тоест да я употребим, да замърсим, да... Отговор е неприятен, но еднозначно не ставаме по-разумни. Така ли? Не ставаме по-разумни, кочината е наистина безподобна. Значи, много дълбоко се вкорени една гадост, наречена аз си плащам. Само дето планината не е мола или кафенето. И ПСС, да кажем, не са сервитори, които, нали, ако обичаш. Да. И така нататък. И природата не е нещо, което прощава такива неща. Сега да, ще си изхвърли еди кой си там елемент с буклуците, веднъж, дваш, триш, най-накрая той ще бъде наказан по някакъв начин. Природата не прощава такива неща. Освен другото, ние и чистим, но не се смогва. Толкова много. Вярвайте ми, не се смогва. Ужасяващи неща. Значи, това, което последно са прикръсти, като го видях в една беседка, нали, обичайно до беседката има купче на буклук. Тази беседка беше в краката под масата. Тоест някоя, така, нали, многоточие ще се замълча, я хвърля в краката си. Ага. Това ми е съвсем отвъд всички възможни, така, знайни и незнайни предели на възприятие. Да. Това е ужасяващо. Не е ужасно, просто особено, когато се организира някакво събитие в планината, след това нещо ужасно стават хората след себе си, въпреки множеството призиви от организаторите да си събират нещата и прочее. Викторе, я ми кажи ти сега, какво искаш да кажеш на всички тези хора, които ходят в планината и цапат? Ами да спрат, защото така след време това ще се натрупа в по-големи и по-големи количества и все пак да. Това много бавно се разгражда. Планината е на всички, да се пазим. Да. Нали така? Това просто ще се натрупа и няма как да се изчисти, когато е в огромни количества. Факт, той в малки количества не трябва да бъде. Корме, кажи ми, всеки ли може да се включи в вашите инициативи? Абсолютно всеки, стига да има свободно време и да му се обикаля по байерите. Как могат да се свържат с вас хората? Ами имаме си група във Фейсбук, имаме си блог. Да бъдем намерени е лесно, помощ винаги ни е необходима. Маркирането е свързано с много обикаляне и просто хора трябват се непрекъснато. Лошата маркировка е нещо, което наистина може да направи беля. Съвсем наскоро загубих приятел, за чиято смърт единия от няколкото фактора, нали, само единия, но все пак той е наличен там, беше лоша маркировка. Съжалявам да го чуя. Ами, както пише Булгаков, човек не просто е смъртен, понякога е внезапно смъртен. Стават такива неща, но маркировката е нещо, което е за всички. На всички и за всички. Да, имате нужда от помощ. Лесно бихте могли да бъдете намерени, който търси намира, както се казва. Пожелавам ви много успех във вашите начинания, защото те, освен че са хубави, са много полезни и много важни. Благодаря ви и за трибуната, както е модерно да се казва, и за оценката, която току-що ни поставихте. Уважаеми зрители, сега следва да ви срещна с една жена. Първо име Боги, фамилия от БГ Радио. Тя е гласът, който от 19 години ви казва добро утро по радиото. Дори малко по-рано тази седмица беше рожден ден на предаването Стартер, което е и повода да поканим днес при нас. Това е, разбира се, пиесата Извънредно положение, за която ще научим малко повече от самата Боги. Здравей, Боги! Добре си ми дошла! Радвам се да се видим. Най-често ми бъркат името с Боряна. Така ли? Да. И на мен ми се случва. С Богдана, значи, да. Честит рожден ден на Патерици, радиото на 20 години, вашето предаване на 19 години. Точно така. Точно това са така. Много поводи за празнуване. Ни бомбони донеса ли? Да. А, добре. Ама, просто ти беше малко по-бавна, хората от екипа по-бързи, така че... Добре, после. Трудно ли се пълни със съдържание едно предаване цели 19 години? Ми, как да ти кажа, това е... Зависи как гледаш на това, което правиш. Ако ти е приятно това нещо, което вършиш, това няма да ти е
голям проблем. Не мога да кажа, че е супер лесна работа и че всеки би могъл да я прави. Не, с времето се разбира за колко, за колко сериозна работа става въпрос. Обаче е истинско удоволствие, още повече, че стартер, още когато го замисляха и когато го организираха като такъв, аз не бях в началните сметки, Симо го измисляше заедно с тогавашния ни програмен директор Владо Дайнов. И аз много им завиждах за това, което правят, защото се събираха в една стая и много се радваха на това, което се случва. А аз някак си исках да участвам, но бях в съвсем друг модул от програмата. Аз водех от 10 до 3. Симо пък водеше сам сутрин и да. Така искаха да му намерят партньор. После се оказа, че партньора им е под носа. И така се случиха нещата, но искам да кажа, че всъщност цялата концепция на предаването е толкова добре измислена, да. Толкова така стабилно стои, нали, че е просто много лесно да отвориш чекмеджетата и да сложиш вътре каквото трябва. По край рождения ден питахме почти всичките ни гости и известни личности. Всъщност ние защо сме се справили 19 години, защото нас обикновено ни питат как така 19 години се справяте. И те даваха този отговор. И според тях сме били и Миян. Били сме всъщност хора, които си вършат работа с удоволствие и затова се получавало. Да, това е много голям фактор всъщност. Истината е, че Симеон е голям провокатор. Ние сме от една страна много близки, от друга страна супер различни и самата комбинация от тези два полюса, не знам как по друг начин да го кажа, се оказа печеливша. Но това може да го види само професионалист в началото. Аз мислех, че никога няма да ни се получи. Наистина? Да. В началото бяхме два много ръбести камък. Верно, защото на този етап е много трудно да си ви представиш друг партньор. Така хубавичко сме се огладили един друг и много добре си познаваме настроенията, ходовете. Аз знам на къде тръгва, когато започва да говори той също. Да. И е много приятно и лесно. Ние с Мира сме на този етап, между другото. Кой е оглаждането или подаването? Ние всъщност още от началото много добре си паснахме с нея. Аз знам тя какво иска. Тя знае аз какво искам и много добре работим заедно, както аз не мога наистина да си ви представя с други творчески половинки. Ама все пак вие сте жена и жена. Да. А ситуацията жена-мъж изначално носи различие в много неща от живота. Добре, ти за тези 19 години водене на сутрешен блог, спомняш ли си предаването, което ти е било абсолютно най-трудното за правене? Ами, при всички положения най-трудното ми предаване е било, когато си му го няма. Защото се случваше в началото все пак някой да хване хрема, да се разболели, да излезе в отпуска. И аз изпадах в ужас, защото за разлика от... Не, повечето частни радиа са така, както и ние, но примерно Националното радио, там има голям екип. Ние сме сами с копчетата, пулта, микрофона, телефона, всичко. Ти си сам. И когато оставах сама, много се страхувах. Впоследствие вече почнах да свиквам и сега съм вече майстор на копчетата. Така сега. Майстор на копчетата. Но сме имали толкова хубави ефири, като гледам назад във времето и си спомням Варна, примерно. Ние бяхме първите всъщност, които изкараха ефира извън радиото, сутрешния блок, изцяло навън. Ние предавахме от главната улица на Варна, точно на входа на Морската градина. Там се правеше студио всяка сутрин в 4:30 сутринта. И започвахме от 6. И беше страхотно. Идваха хора всеки ден, които си пиеха кафето с нас, с желанието да ни видят. Имаше безумни истории. Абсолютно съм убедена в като, това. Като, например, аз сама жена, всички останали са мъже от екипа. Идва един човек и казва: а коя е Боги? Е, коя е Боги според вас? Аз? Той човек си е представил. По друг начин сте представил, така. Винула съм и е високи рус, нали разбираш? Високи рус. Това е страхотен лад, между другото. Дай сега малко да поговорим за тази пиеса Извънредно положение, което така приковава вниманието човек. Да, само преди да кажа за пиесата, нещо много ключово, защото за тези 20 години една медия се превърна в институция на българската музика и аз изключително много се гордея, че съм попаднала там и че работя с този екип.
И тази година ще бъде много специална и ни очакват слушателите, всички вас и нас, неща, които сме измислили, които ще се случват. А иначе, докато се случваше извънредното положение, точно миналата година по това време, всъщност то започна на 13 март, петък. Точно така. Mm-hmm. Точно така започва и спектакъла. Не помните ли кога започна всичко? И винаги в залата поне 10 души казват 13 март, петък. Ужасно. В този момент някак си поостанахме повече вкъщи, си му се редувахме. Една седмица той, една седмица аз. А пък аз вече бях направила своите стъпки обратно на театрална сцена. И със Здрава Каменова се намерихме като партньори. И тогава, по време на това извънредно положение, понеже се чуваме, няма как да играем представления, тя казва, не е ли добра идея да опишем всичко това, което ни се случва в момента и всички истории, които чуваме от живеенето в изолация. И аз казвам, я ти пиши няколко, аз ще напиша няколко. Написахме ги тези истории и го приготвихме като едно представление, което всъщност при първия възможен удобен момент, това беше началото на юни, го изиграхме пред публика. И публиката толкова много го хареса, защото всяка история разказваше нещата, които преживяваме. Да. Вкъщи. А те всъщност са много сходни. И това ли установихте? Ами, ние всичките живеем в една обща пижама, така се оказа. Денонощницата. Денонощницата. Супер, точно така. Дали ще бъде онлайн обучението, което една огромна част от майките преживяват, амбицирани в телефоните и комуникацията с госпожите. Дали ще бъде жена, която сега открива мъжа си, защото те вече 10 години почти не се засичат вкъщи и изведнъж остават двамата и всичко, което следва от това. И така много-много нахвърлени ситуации, които разказвахме. Впоследствие Стефания Колева се присъедини към нас и станахме три жени с горнище, долнище и халат. Ушити специално за това представление. Много сладки сме като визия. И разказваме тези истории и си мислехме, че в един момент това представление няма да е актуално. Но, за съжаление, то продължава да бъде актуално. Да, тръгнахте и на гастрол. Знам, че не само в София било. Ами не, играхме го на много места, пък... Не, всъщност, не сме го играли чак на толкова много места, но на много места сме играли другите ни спектакли със Здрава. Това много-много нямаше как да обикаляме, но пък го играхме цяло лято. И така ни се услади на трите, а пък... Пак казвам, публиката си го търси, да. Си го иска. И понеже е много смешно и забавно, и някак си отпускаш цялата тази насъбрана... Да. Виждаш, че проблемите не са само твои лични, те очевидно... Първо, те са споделени, да. Второ, са погледнати от смешната страна и трето, някак си отиваш все пак на театър, макар и 30% в залата. Ти си някъде извън вкъщи. Нещо ти се случва, в крайна сметка. А смяташ ли, че такъв тип пиеси, комедийни, е хубаво да се играят пред голяма или пред малка публика. Понеже аз съм гледала стендъп комици, понеже спомена този жанр американци, които знаеш, Кевин Харт напълни Madison Square Garden, 20 000 места, точно огромна така арена. Точно така. Ама любими са ми неговите представления пред по-малка публика. Да, в тази версия съм абсолютно съгласна. И на мене е това събиране на огромно количество хора за един актьор, а дори за едно представление в този вид камерно, защото то не е представление, което залага на изумителни ефекти, декори, осветление и така нататък. Mm-hmm. То е жива актьорска игра, силна импровизация и много енергия. То предполага публиката да не е чак толкова много. Да. И в този смисъл по-малките театрални зали, аз лично съм много окей с тях. Да. Не знам как би стояло това, което се случва на голямо. Ако Madison Square Garden проявяват интерес, моля ви, не взимайте по внимание коментара ми. Тук съм, денят е седми, БНТ съм, елате, долу може да ме изчакате. Ние сега подготвяме нещо ново, защото много ни се услади на трите това да разказваме истории. И сме направили нещо наистина много интересно.
Така както предполагам, знаеш, събирайки се с приятелки, Мира и останалите, пиейки вино, всяка започва в един момент да разказва своите успешни или неуспешни любовни истории. И ние така сме си събрали от приятелка на приятелка, понякога лични, понякога съвсем чужди, но съвсем, съвсем истински любовни истории. Нямаш си представа живота какви неща поднася като сценарий. Безумни истории. Всички тези истории сме ги събрали, описали сме ги хубаво. Тук таме сме им сложили по някоя панделка за разкош, за да стоят добре на сцена. Да. И стана едно много сладко любовно представление, което предстои да бъде показано през март, премиерно. През март? Да, в края на март. Не, в края на март ще бъде. И ще кажа допълнително дата, ще си излезе, защото така все още изчакваме да видим как ще се случат нещата с окончателното отваряне или пък, не дай си Боже, повече затваряне. И сме готови да излезем трите с всичките любовни истории, които сме събрали. Оха, пак комедийно? Ами много комедийно, много забавно. То са едни гоненици по магистрали. Една любовна история с гонка. Не знам дали знаят, може би някои знаят, които в момента гледат, че тези гонки се наричат ластици. Едни такива любовни ластици, които довеждат до много интересна история на финала. Една друга двойка, която ни се случват много странни неща, попадайки сами в една хотелска стая. Изобщо много са интересни. Да. Една студентска история имаме. За къде бе любовна студентска история, моля да се. Виж, ако ще правите втора част сега след премиерата, вече си аз и приятелките ми, ако искаш, може да свържа. Ама ти знаеш ли колко дълго време търсихме още, защото част от тях са ни писани от хора, но не си искаше да съберем още. Може така, само че... звъниш, ще сменим 2-3 имена и веднага няма никакъв проблем. Чудесно. Тоест хората да следят твоите социални мрежи за повече информация, да, ние за новата си имаме, пиеса. Така, нали? Така нашия театрален отряд, както се наричаме. Си имаме Facebook страница и тя се казва Сценична треска. Така, така че на Сценична треска във Facebook, така, нека да следят. Там нека излизат да всички дати. Много успехи, честити рождени дни, два на брой. Много ти благодаря, че беше в нашата студия днес, Боби. И аз ти благодаря, беше ми си супер приятно. Своя високи разглас. Да. Останете с нас и след рекламите, за да не пропуснете. Вижте трогателната история на Бойко Роджер Гренске. Изоставеното момче отдало живота си да спасява изоставени кучета. Бай Кирил от село Върбово, който загърбва суетата на града за отшелническия живот на село. Здравейте отново и след рекламите, уважаеми зрители, вие гледате отблизо. И сега ще ви разкажем една лична история с много обрати. Аз ще ви разкажа само началото, защото подозирам, че на госта ми ще му бъде трудно сам да си я сподели. Той е едно момче, в началото на чието живот изглежда сякаш съдба, карма, обстоятелства, всичко работи срещу него. Когато бил малък, американско семейство идва да го осинови, тъй като той бил от децата лишени от родителска грижа. И го прави. Минават всички интервюта, попълват всички документи, чакат месеци наред, за да бъдат одобрени. Идват, взимат детето и в деня на заминаването за САЩ обаче оставят малкия Бойко на летището. Часове по-късно той е върнат обратно в дома, а американските му родители така и не се връщат за него. Никога. Как продължава историята и как Бойко Роджер Гренцке намира начин да превърне минуса в плюс, ще разберем от самия него. Здравей, Бойко! Здравейте! Добре си ни дошъл на гости. Здравей, Рекси! Да. След малко ще обясним на нашите зрители каква е връзката всъщност между вас двамата. Бойко, ти си човек, чийто старт в живота не е отличен, най-меко казано. Ти до ден днешен знаеш ли защо всъщност това нещо се случва? Получи ли някакъв отговор от твоите родители? Какво се е случило в онзи ден на това летище? Да споделя пред вашата медия и пред всички приятели и пред всички, да, пред обществото на Република България, въобще на Европейската общност. Аз съм дете, изоставено на аерогарата. Да. Преди това всички неща, които са правени за моето осиновяване, са направени успешно. Това е било между 1993-1994 година. Ставайки осиновяването, тръгвайки вече за аерогарата, какво се случва с самите осиновители, с Дебора,
Джерел Гренски, с Роджер Гренски. Да. Това са моите осиновители. Дебора и Роджер, да. Да. Какво случва с тях и му остават на преводачката, вече не знам. Аз съм бил малък и... Ти на колко години беше, когато това се случи на летището? В интерес не помня, съм бил някъде 3-4 годишна възраст. 3-4 годишна. Малък, да, съм бил. И от тогава вече нямам никаква връзка с тях. Да. Тоест, ти никога не си разсиновен, нали никога, така? Никога, да, да. Никога не съм бил разсиновяван. Тоест, опитвайки се българската държава да прави това години преди това, да, за разсиновяване, т.е. да ме разсиновят, да, да си стана пак на българските имена. Обаче... А ти имаш ли зелена карта? Американски граждани си, не, всъщност? Не, нямаш. Аз просто имам американски имена. Бойко Роджер Гренски се, да, казва. Да. Изоставен от американци. А ти имаш ли някаква идея вече толкова години? Доста време минало от 95-6 година. Имаш ли някаква идея къде са Дебора и Роджер? Търсил ли си ги някога? Еми, благодарение на, и на вашата медия, и на други медии в България, да, сме се опитвали да ги търсиме. Да. И се надявам, благодарение на вашето предаване, за пореден път да подигнем въпроса, да ги намерим. Т.е. аз не ги търся моите осиновители да дойдат да ми дават на мене средства, а да станат част от моята кауза, за която аз години наред се боря. Да. Твоята кауза всъщност е да прибираш и да спасяваш изоставени кучета. Да. Т.е. аз съм бижа спитан градомова за сираци в Благоевград, община, и спасяваме бездомни пострадали животни на територията на общината и като цяло из цяла България. Аз съм спасявал кучета и от община София, и от община Кърджали, от всички общини се опитваме да поемем по някакъв ангажимент и търсики им после осиновители в европейската общност. Мислиш, че по някакъв начин твой старт в живота да бъдеш изоставен, всъщност по някакъв начин е предопределило и твоята съдба от там нататък да спасяваш изоставени животни? Мислиш, че това има някаква такава кармична връзка между двете неща? Да, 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 да. Аз съм го казвал много пъти пред ваши колеги, че просто мен това ме е потикнало в дома, като бях изоставен и там, и се чувствах като човек, който е пренебрегван от обществото, защото винаги на нас хората, по-големите от обществото, са казали, хората, децата от дома не стават за нищо и така нататък, но добри възпитатели в нашия дом, в Благоевградския дом, ме направиха човек, защото аз си много учех. С висше образование съм, средно ветеринарно-медицинския факултет съм завършил. Браво. Курс за хуманно отношение и вече години наред спасяваме бездомни пострадали. Като малки рекси. Да, като наши малки рекси. Да. Е, как на остри уши веднага, като се чува името. Много добро животинче. Да, между другото ти казваш, че всъщност ти си изключително благодарен на възпитателките, които са от дома, в който след това се връщаш от летището, защото те сте направили истински добър човек и не си сигурен, че ако беше останал с родителите, с осиновителите си, че това щеше да се случи. Да, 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 абсолютно. Аз съм благодарен на възпитателите, които сме направили такъв добър човек, за което съм и не само благодарен на възпитателите, на обществото, с което аз съм се срещал през годините. И благодарение на такива добри хора като вас, било то медии, било то физически лица, било то предприемачи, които са искали да помагат, сме направили добър човек, защото аз съм такъв човек, че който иска да помага, а не да... Аз помагам и на бивши възпитаници дома за сираци. По принцип, моята кауза е не само да се помага на бездомните животни, и на бивши възпитаници дома за сираци, в който аз съм учил. Да. Тоест, оттам да става и интеграцията. Да. Част от твоята кауза, както казахме, е да спасяваш изоставени кучета, обаче по-интересната част за мен е всъщност, че ти в момента правиш пълен кръг на доброто и взимаш деца от центъра за деца, които са лишени от родителска грижа и им помагаш, ги викаш да ти помагат всъщност в центъра и по този начин ги интегрираш. Нали така? Да, да, да. На мен това ми е и мечта и кауза да се построи такъв център на територията на общината, там да работи, да идват да работят бивши възпитаници на домове за сираци. Тоест това значи интеграция на такива хора. Да. И търса всякакви възможности да им се, да се подкрепяме взаимно. Да. Тоест и всички, цялата кауза, цялата част да е в едно цяло. Да сме едно цяло. Тези деца гледат ли на теб като на модел за подражание? Да, да, да. Винаги. Аз това са... Знаете, имам в момента приятели, които с мен в студиото. Те са отвън, гледат. Те също са бивши възпитаници на дома за сираци. В момента строиме новия терен. Разбирам. Там също работят бивши възпитаници на дома за сираци. На какво се опитваш да ги научиш? Покрай работата с теб, покрай работа с кучетата? На хуманно отношение към животните. Тоест, като видят, че едно
животно е пострадало, да реагират веднага, да подадат сигнал. Или било това да го качат в колата или да го отведат до ветеринарната клиника, за която е по-близка до това. Веднага да реагират при даден сигнал, като видят, че някакво животно е било то пострадало или, или се нуждае от подкрепа здравословна. Да не бъдат безразлични към страданието на животните. По този начин и хората стават по-добри и се променят като цяло. Разбирам. А ти много често ни казваш, че дори намираш изоставени кучета пред вратата ти. Хората директно ги оставят пред вратата. Да. Откакто е пандемията COVID-19, постоянно се изоставят пред нашия център. Да, пред нашия център се изоставят масово животни. Но слава на Бога и слава на такива добри хора, които ме познават от години наред, ни помагат с осъмяването на животните, с задумяването на животните, защото при мен каузата е такава да не кучетата да ги кастрираме, чипираме, да ги вакцинираме, защото на нас ние не получаваме от никакви средства от държавата, освен нашата организация, т.е. фондация, се захранва с отдарения. Разбирам. И затова съм човек, който благодари на такива медии като вашите, че трябва да не показват добрите примери, да търсим добри хора, които да не подкрепят, за да продължим да помагаме ние и най-вече да намалиме попасът на бездомните животи на територията. И от тук не само зависи и ние да намаляваме бездомните животни, т.е. популацията, и да ги задумяваме, а тук е до гражданското общество, т.е. да се обърнем като общество към бездомните животни. Те са част от нас, от обществото и ние сме длъжни към животните да се държиме добре, за да продължим напред да изграждаме нашата държава. Разбирам. Защото... А ти в чужбина разбирам, че доста често всъщност им намираш дом. Да. По принцип нашата фондация имаме приятели от европейската общност, за които ние от години работим и изпращаме кучета там. Имаме обратна връзка също. От осиновителите за животните. Ти си имал абсолютно всички предпоставки да бъдеш един гневен човек. И въобще пръста си да не мръднеш за такива неща, но наистина се радвам, че си се ориентирал към даването. Да. Аз от години съм благодарен и изподелям за пореден път, че благодарение на съдбата и на Господ, че добри учители сме научили да стана добър човек, да продължавам и да се боря в името, за което аз искам да се осъществи тази мечта и тази кауза. Защото това е моя мечта. Да. Много ти благодаря за днешното участие, Бойко. И наистина ти пожелавам успех. И аз ви благодаря. Уважаеми зрители, сега ще ви срещнем, всъщност Мира ще ви срещне с един много интересен човек. Той избрал да живее съвсем сам в едно родопско село. За отчелническия живот в планината ще стане дума в следващото видео. Запознайте се с Бай Кирил. Родопа планина. С нейната упояваща мистичност и подкосяваща красота. Запътили сме се към село Върбово, където е избрал да живее дните си Бай Кирил. Едвам се провираме по завоите, пътят е по-скоро коларски. Ще рече човек, че мечки тук може да срещнем не и хора. Страх ме е да не се загубим, но една мелодия ни подканя да вървим нагоре и по-надълбоко в планината. Прегръщаме Бай Кирил, сякаш съм му дете, сестра, майка. От сините му очи строи доброта, а по своеобразната писменост на лицето му разчитам думите трудолюбие, чистосърдечност и човещина. Началото ти гледам, пише достоинство. Абе, смело, достоинство, всички положителни качества на човека, които трябва да бъде са при мен. Планината ли ти дава тази сила? Може би... тя. Зарязал съм града, дошъл съм тук, единствен жител съм.
Къщи са 150, хората само аз съм. Чакате, те питам. Хората бягат от самотата. Ти защо се стремиш към нея? Аз съм цял живот бил общественик. Като почеш от прислужник до учител съм бил, миньор съм бил, шофьор съм бил, пощата съм бил. А сега? Поделението съм бил, пожарната офицер съм, между другото. Първият офицер тук е в окръга. А сега учелник? Сега съм, ето, най-хубав, може би, пенсионер. И пчели си гледа бай Кирил и сок от бъс си прави. Дещо има завършене из къщата, върши го. Гледа да не остава без работа и без движение. Пеша ходи до най-близкия град Девин. 25 км в едната посока. Ходя го за 3 часа е така. Аз съм спортна натура. Виждам, виждам. Свикнал съм само движение и труд. Това ми е богатството. Пари не ме се вълнуват. Парите за мен са е така. Като закуска. Има ги, няма ги. Може и без тях, викаш. Свикнал съм и даже като нямам пари съм по-спокоен. Кога бях учител, предавах и френски, български, физическо рисуване. Водях секции футбол, волейбол, борба, ски. Аз съм подобно на Христо Стоичков ми е характера. Смело, непобедим. Каза бай Кирил, че е на 74 години и 5. Да, 74. Обаче, вика, имам чувство, че още толкова мога да изживея. Толкова здрав се чувствам. Не се чувствам. При мен умора. При малко имах авария в водопровода. Тук ми на питейната вода. Ходих, може би, 3 кубика съм заровил, а вчера съм купал пък. Всичко, каквото мога, си го правя. Не търся майстор за нищо. Ако случайно му остане свободно време, дялка дървени лъжици, паници и разни фигурки от дърво. Преди време имал животни. 80 бройки, овце, прасета, кучета, зайци, крави, теленца. А какво стана с твоите животинки? Ами, дали ви кажа, прибиха брат ми тук приятели и вкараме мен затвора, изкуствен с нали, лъжи свидетели. Тъй затвора съм лежал 8 години за това, дето духа. За нищо. Затова несправедливо, дето ме вкараха с лъжи свидетели, ама и там се доказах. Лежал съм в Софийския, Стрезогорския, Пловдивския. 2 години е тук, зад това връх и Смолянския затвор. И там 2 години поех, направих им мандра, сега в момента действа, кашкавал, сирени правят. И на пазара първо качество, най-добро, естествено. Ти в затвора отиде? И там се доказах. А сега тази самота тук все пак не те ли натъжава? Не. Хармоничката, що ми с мен, утехата ми тя. А я ми кажи, ти би ли си продал къщата? Никога. Никога. Ама много пари, ако ти дадат. Парите не ме се бълзяват. Дет казват, един чувал пари да ми дадат, няма да я продал. Да, се стои, тя е на 130 години тази къща. А той има, превръща къщата си бавничко като музей. Нищо не изхвърля. Всичко битово. Всичко. От баба ми още и от преди нея. Оле-ле. Ще видите какви неща. Дет ги няма и в музея ги няма. И ме води във вековната си къща бай Кирил, за да ми покаже, ама не като хвалба, а като гордост, че пази историята. Подготвя къщата за музей. Не е позволил на децата си да измажат фасадата й, за да запази зида, направен от родопски камък. Каквото старо е останало, не го изхвърля. Подрежда го, за да има какво да видят посетителите, когато се завърнат през лятото или ако случайно минат от тук. И току му стане самотно, той пак извади хармоничката и пак вземе, че засвири. И
Изведнъж предметите оживяват, телефоните пак зазвъняват. Връща се отново онова време от миналото, когато бай Кирил е работил в пощата и стотици хора на него са разчитали вест да им занесе, радост да ги усмихне. Тая стая е за мен живота всъщност, защото като седми човек, без да иска, като проследи всички, било съд, било други предмети и оттам прави връзка с миналото, настоящето и за бъдеще може от него да приложи нещо, да измисли и така живота става интересен. А те турбички, това са по време на сватбата, това е кумска на кума, турбичката. Изобщо хората са били на времето закрепени и са спазвали си уважение, имал един спрямо друг. И мисля, че днеска нещо, този режим на живота е съвсем друг. Нема на изчезнало уважение. Всеки мисля, че е хитър, умен и по-способен от другия, но не е така. Иначе във Върбово времето сякаш е спряло. Ето го и до днес запазения римски мост, началото на селото. Легендата разказва, че край него растяла стара върба, която била толкова голяма, че събирала под сенките си 10 000 овце. Затова нарекли мястото Върбово. Интересни са и къщите тук, градени са в стила на голяма родопска къща, с каменни плочи и широки чердаци. Преди години съвсем оживени били и 150-те къщи тук, и църквата, и 7-те параклиса в околията, и училището, но преди години. Сега там е само бай Кирил. Хайде, хайде, сполай ви, ама пак да дойдете. Има да пеем и да свирим има. Само елате, аз имам още какво да ви говоря. Ей така, още не ни е изпратил и пак ни кани да дойдем единствения жител на Върбово. Нищо не може да го отдели от селото. Дори това, че то е обезлюдено, нито това, че през зимата е усойно и страшно. Ще речете, сам е този човек. Но кой може да е сам, щом е с планината, животните и историята. Това беше всичко за днес, уважаеми зрители. Ще се видим отново следващата седмица, което ви дава цели 7 дни да ни пишете във Facebook или Instagram. Групите ни там се казват Отблизо, за да е максимално точно и ясно всичко. А ако сте пропуснали днешното предаване, винаги може да си го пуснете от официалния сайт на БНТ www.bnt.bg. Сега останете с обедната емисия новини. От мен, довиждане! До следващата неделя, точно в 11.